Я ми пресъздай каква е идеята за това, което твориш. Картината с вдъхновяващи водни лилии, в които се вписват и много пълни. Идеята е да се направи визуалната връзка между птиците и лилиите, защото докато правих проекта, открих, че те имат буквална такава връзка. Открих, че в перата на пълните, във всяко едно от перата им, характерните им пера на опашката има по едно листо от лилия. И ми се иска това да бъде основата на този проект. И това ти вдъхновява. Да, защото самата природа ни показва някакъв интересен начин ни показва някаква връзка помежду им.